Литературата в сградата на приходната агенция в Русе е от най-различни жанрове, но дарителите са изключително доволни, че са осигурили доста заглавия и повествования за българската и световна история. В изминалите десетия дни, откакто русенските приходни служители се включиха в инициативата на областния управител, в символичната етажерка на родолюбието, книгите непрекъснато се увеличават. Напълно анонимно и доброволно служители и клиенти ги оставят сами по лавиците, които скоро ще се запълнят. Някои дори са опаковани по 3-4 като подаръци с панделки. Кампанията в офиса на НАП в Русе ще продължи до 10 май и всеки може да стане част от нея, за да посрещнем с още едно удовлетворение 24 май – празникът на българската книжовност и култура.